вход за къщата. Това е къщата. Втори вход. Тук може да се вкара кола в двора. Трети вход. Тук се влиза за работилницата. И това също е вход за двора. Центъра е на 400 метра от тук. Пред къщата има травопост, поляна. В момента асфалтират улиците. Нов асфалт. Тук влизаме в големия двор. Може да се вкара кола. Това е работилницата. Туалетна. Постройки. Това е двора пред къщата. А там след мрежата е 2 декара самостоятелен двор, който е към къщата. Има 7-8 реда лозе и овошки. Геран. Тук има пещ